Подробна схема, която обяснява роднино-приятелския кръг в община Хасково, показаха от БСП. От нея става ясно, че съученици, кумове и роднини на Делян Добрев са назначени на ръководни длъжности в общината. Затова червените разкритикуваха назначенията на ГЕРБ и определиха общината като феодално владение. Днес във всеки един град има по един суджук. Днес във всяка една община има по един феодал, който упражнява властта си извън своята власт. Който раздава обществени поръчки на свои хора, който изнудва, който заплашва. България се превръща в феодално владение. Едно управление, където най-важното е бизнесът на фамилията. Делян Добрев не остана длъжен на Йончева. Във всяко едно министерство, във всяка една агенция в София, във всяка една държавна структура имам съученици. Защото аз съм учил в математическата гимназия и в езиковата гимназия в Хасково. Засмях, станахте госпожо Йончева. Аз се опитах да говоря с някои от хората от вашата диаграма. Примерно с заместник кмета Милена Трендафилова, с която никога не съм бил съученик, а съм бил съученик с президента Румен Радев. Нито съм бил съдружник с нея, всъщност с нея съм бил точно толкова съдружник, колкото съм бил съдружник и с Румен Радев. И казах да ви съди, защото вие развявате името цяла седмица. И тя каза, няма да я съди Йончева, защото тя всъщност ми направи комплимент. Аз съм горда, че ме свързват с теб. По-рано в кулоарите на парламента Делян Добрев заяви, че благодарение на екипа на общината в последните 2 години Хасково има инвестиции за 140 милиона лева.